Представи си, че точно в този момент всичко около теб е изчисление. Не метафора, не поетична идея, а буквален процес. Числа, закони, код. И най-странното е, че ако това беше вярно, нямаше да го усетиш. Защото ако живееш вътре в симулация, реалността винаги ще изглежда реална. Ти избираш темата, аз правя видеото. Напиши в коментарите какво искаш да видиш следващия път. Най-интересната или най-харесаната идея ще стане следващото ми видео. Коментирай и се абонирай. Бъди част от будната и информирана общност. Нека започнем с един прост, но опасен въпрос. Как сме толкова сигурни, че светът около нас е истински, в абсолютния смисъл на думата? Преди няколко века хората са били убедени, че Земята е центърът на Вселената. Преди това, че болестите са наказание. Всяка епоха е вярвала, че вече знае достатъчно. И всяка епоха е грешала. Днес ние сме убедени в едно, че реалността е физическа, стабилна и обективна. Но науката започва тихо да подкопава точно тази увереност. Колкото по-дълбоко навлизаме в структурата на материята, толкова по-малко реална изглежда тя. Атомите са почти празно пространство. Частиците не съществуват на точно място, докато не бъдат наблюдавани. Реалността на най-фундаментално ниво не прилича на твърд свят, а на информация. И тук се появява първият тревожен паралел. В нашите компютри всичко е информация – светове, персонажи, закони, физика. И въпреки това, за героя вътре в играта, светът е напълно реален. Той не усеща кода, не вижда алгоритмите, той просто живее. Ами ако и ние сме в същата позиция, все повече физици започват да говорят за реалността като за нещо, което прилича на програма. Има максимални скорости, минимални пиксели на пространство, квантови ограничения, които изглеждат като резолюция. Все едно светът има технически лимити. Случайност ли е това? През 2003 година философът Ник Бостром формулира нещо, което днес е известно като хипотезата за симулацията. Той не твърди, че живеем в симулация. Той казва нещо по-страшно. Че ако една цивилизация може да създава симулирани светове, тогава статистически е по-вероятно ние да сме вътре в симулация, отколкото в оригиналната реалност. Не защото някой иска да ни заблуди, а защото копията стават повече от оригинала. Това не е конспирация, това е логика. И ако това ти звучи прекалено абстрактно, нека го сведем до нещо по-близко. Погледни колко бързо се развиват технологиите около нас. Само за няколко десетилетия преминахме от примитивни компютри към изкуствен интелект, който създава образи, светове, гласове, реалности. Виртуалното вече е почти неразличимо от истинското. Ако ние можем да направим това за по-малко от век, какво може да направи цивилизация, която е милиони години пред нас? И тук идва най-неудобната част. Ако реалността е симулация, тогава съзнанието е ключът. Защото машините могат да симулират физика, могат да симулират закони. Но защо има преживяване? Защо има аз? Защо има наблюдател? Това е мястото, където науката спира да има отговори. Съзнанието не се побира в уравнения, не се измерва директно. И колкото повече го изследваме, толкова по-странно става. Все едно реалността се проявява едва когато някой я наблюдава. Все едно светът не е напълно завършен, докато не бъде възприет. И ако това е така, тогава не реалността създава съзнанието, а съзнанието създава реалността. Сега готови ли сте? Защото ще си говорим за странни бъгове в реалността, за математическите закономерности за Вселената, за това дали има признаци за наблюдение и за най-страшния въпрос от всички. Ами ако симулацията не е създадена за нас? Ако реалността е симулация, тя не би изглеждала като филм. Нямаше да има неонови линии, код по стените или глас, който да ни казва, че сме вътре. Истинската симулация би била съвършена, точно защото изглежда напълно естествена. И все пак, ако започнеш да гледаш внимателно, се появяват странности. Не доказателства, а пукнатини. Първата пукнатина е математиката. Вселената не просто се описва с математика, тя се държи като математика. Закони,
константи, симетрии, уравнения, които работят навсякъде и винаги. Не приблизително, а изключително точно. Все едно реалността е написана на език, който не откриваме, а разчитаме. И тук идва въпросът. Защо изобщо Вселената е разбираема? Ако реалността беше хаотичен, случайен продукт, нямаше причина да е толкова елегантна. Нямаше причина сложни структури да се появяват от прости правила. Това е типично за симулации. Малко код, огромна сложност. Втората пукнатина е самото пространство и време. На най-дълбоко ниво те не са плавни. Те са накъсани. Има минимална дължина, минимално време. Все едно реалността има резолюция. Както един екран не може да покаже детайл под определен пиксел, така и Вселената не позволява безкрайно приближаване. Случайност ли е, че това толкова много прилича на изчислителен лимит? Третата пукнатина е наблюдението. В квантовата физика частиците не се държат като обекти, докато не бъдат измерени. Преди това те съществуват като вероятности. Не тук или там, а навсякъде и никъде. Реалността като че ли чака някой да я погледне, за да реши каква да бъде. Това не е поезия. Това е експериментално потвърдено. И ако това е вярно, тогава възниква неудобен въпрос. Кой или какво е наблюдателят? Човекът? Съзнанието? Или нещо по-дълбоко? Някои учени предполагат, че съзнанието не е страничен ефект на мозъка, а фундаментална част от реалността. Все едно симулацията не работи без играчи, без наблюдатели, без преживяване. Но тогава идва още по-страшният въпрос. Ами ако симулацията не е направена за нас? Ами ако не сме центърът на експеримента, а страничен резултат? Ами ако реалността не се интересува от нашия морал, смисъл или съдба? Както една компютърна игра не се интересува дали героите вътре разбират, че са код. И тук не говорим за богове, извънземни или сценарии от филми. Говорим за логика. Ако някъде във Вселената се е появила цивилизация, способна да симулира светове, тя най-вероятно ще създаде много такива. Изследователски, исторически, експериментални. И ако това се случи, вероятността ние да сме в оригиналната реалност става изключително малка. Това не означава, че животът е безсмислен. Напротив, ако реалността е симулация, тогава смисълът не идва от структурата й, а от преживяването вътре в нея. Болката е истинска, любовта е истинска, изборите са истински, защото се преживяват. И може би точно това е тестът. Не дали ще разберем какво е реалността, а как ще живеем без да сме сигурни. Защото най-голямата илюзия не е, че светът е симулация, а че някога ще имаме пълен контрол и пълни отговори. Може би реалността е създадена не за да бъде разкрита, а за да бъде изживяна. И ако това видео те е накарало поне за момент да се замислиш, значи симулацията е изпълнила една от функциите си. А това беше само следващото ниво.